Здравейте, казвам се доктор Николай Гешев и съм акушер-гинеколог. Това видео ще бъде за основните прегледи при наблюдението на бременността в първата и втората й половина. Първият ехографски преглед е свързан с установяването на бременността и нейното правилно разположение в кухината на матката. Следващия преглед установява наличието на ембрионална структура, както и нейното правилно развитие и големина. Тези два прегледа се използват основно за коригиране и на вероятния термин на раждане при пациентките с нередовна менструация. В 11-13 гестационна седмица е предвидено да се извърши първата фетална морфология, както и биохимичния скрининг, свързан с генетиката на плода.